Ето, приключихме с подготовката. Не ни ли трябва украса? Ще украсим с нашето пеене. Ами хапване? Ще ядем песни. Напитки? О, мислех да налеем вода от чешмата. О, ами надолу? Добра идея. Ами, тук съм за партито. Има 6 часа до него. Както казвам, ако не подраниш 6 часа, си закъснял. Да носи донесъл и своите певчески способности, тъй като... Е, ти бе, не ли каза? Мразя да пея! Да не би да ми казваш, че на това парти ще се пее! От главата му започва да излиза пара и започва да пуши. Не, не. Абсолютно сигурно е, че на партито няма да се пее. Но имаме карал... Среща в банята. Трябва да му кажем, че ще се пее. Не, Пица каза изрично да не го гневим. Ще го накараме да си тръгне. Като му кажем, че ще пее. Не, като го накараме да се чувства зле и той сам поиска да си тръгне. Изпълнение на операция Сързрън да си тръгне. Планиране. Така гледаме телевизия. Винаги е много, много силно. През цялото време, по цял ден. Да, харесва ни да е силно. Ако ти е твърде силно, най-добре си тръгни. Това е единственото решение. Какво каза? Изключих слуховото апаратче. Заповядайте в 6-часовия блок на звуци от библиотеката. Обичам това шоу. Пробвай нещо друго. О, не! Скукс се е вмъкнал в дома ни. Се смърди твърде силно, за да останеш Сързрън. Няма значение, загубих обоняние отдавна. Не мирише на нищо. Ябълко, това не е скункс, а язовец. О, а язовецът е агресивен, нали? Язовците са като бумеранг. А, няма ли да започнете да се подготвяте за партито? Аз няма да стоя тук за лошо организирано парти. Нова идея! Всичките ни партита са зле организирани. О, това е смехотворно. Трябва да върша всичко сам тук. Съвсем се изданихме. Това ще бъде катастрофа. Ще ми се партито да е свършило. Чакай, ами ако то наистина свърши, ще направим партито с Сързрън от 7, приключваме и го изпращаме, а на останалите ще кажем, че започва от 8. Телефонът до групата за караоке партито, начален час 8, не 7. Подличко, личице. Ами вие какво чакате? Започвайте подготовката! Да започнем партито? Не! Чакаме в тишина да дойдат гостите. О, не! Всички гости отказаха едновременно! Ще си направим партито без тях! Започваме с веселба и игри, за да свършва по-бързо скуката и чакането. Добре, нека игрите започнат! Начало на игрите! Тест по математика. Свършихме! А? Време за храна! Приятелите ни ще дойдат всеки миг! Храната свърши! Край на партито! Но аз не си изядох картофа! Но беше страхотно! Ще отворя! Ха, прекрасно! Хей, как си? Чакай! О, привет! Ехо, привет! Ами беше време да се появите! Какви ги говориш? Луки ни каза... Да, да, разбира се! Важното е, че вече се събрахте за супер забавно парти без никакво пеене! Сядайте си по местата! Всички закъсняхте!